Тествам viral рецепти, за да не се налага да ги тествате вие. Add avocado, 3 hard-boiled eggs, yogurt, half an onion, chives, olive oil, and spices to a bowl. Then mash it all really well. You'll get this high-protein, low-carb filling idea that's super satiating. Изглежда супер. Да го тестваме. Моментът на истината. Дай да видим сега дали е хит или шит. Перфектно. Все едно, че малко като яйца по панагюрски, обаче с авокадо. Хит.